Здравейте, хора! Днеска играем една игра, където трябва да се биеш с други хора. Player 1, choose. И я навием. Да изберем кой герой ще игра. Али с Спанчбоб. Той е любимия герой. Естествено. Морски звезди. Добре. Не оцелих. Тук трябва да оцелиш хората. Той за малко да му оцели. Трябва пълна нещо. За да го ря. Той няма как. Имам шанс. Имам шанс. Айде! Дари го. Той дали ще мога да... Няма шанс. Има шанс. Айде да го да... Ама не успях. Не знам какво беше това, ама... Беше да. Много лошо, даже повече от другото. Това ще е лошо. Като се отближаваме, много лошо. Няма как да го оцелиш, за съжаление. То пък как ще да му оцели? Малко ми се доста. Ако искате после ще играм шот, ако не искате, не искате. Ако искате да играя после жълтото бебе, напишете в коментарите. Искате и на тази игра. Ако не искате, просто не пишете в коментарите. И забравяйте. То пък тя беше на 10 такова на разстояние. Айде пак да хипчат. Айде пак на 10. Пак на 10. Финишер. 10. Успях. Тя беше на 11. Нищо, пак съм победител. Поне, че видяхте, победихме това да трябваме на следващото. Обожавам Спанчбоб. Вие ако обожавате, напишете в коментарите или просто просто харесайте това видео, ако не искате да коментирате. Искаме ще играя. Той е много добър. Аз съм играл. Имах тази игра. Кой знаят, че имам при малко играх с този герой. Yes! Дай! Хитчат! Духа! Вот какво не знаеш, Спанчбоб може да играе? Това беше добро.
Това за мен не беше... поне че нямам кръв. Айде пак на дис. Това беше добре. Я не видим дали пак ще го си. Ха-ха. Малко го забляма, не много. Няма демидж. Ха-ха. Виждам се в квадратния мозък. Ха-ха. Headshot. Насякъде има кръв от него, нали? Той има само една чертичка. За малко. Headshot. Айде. Finish him. Това яко, ама много гадно. Снайк си. Както знаете, пак победихме. Player 1, choose. Защо всеки път като победя, получавам нови герои? Айде да играем с Тоя. Тоя е нов. Лото. Я забрави, няма на игра така. Оф! Добре, върнахме се за една реклама. Добре. Айде да започваме с акулата. Той е акула. Не виждам. Не стана нищо, като да не натиснеш. Малко. Headshot. Това е много трудно. За малко. Айде пак. Какво пък беше това? Майко. За малко. За малко. Това пък също беше. Удари си глава. Съжалявам, че си удари главата за един удар. Упс. Това беше хлебен списък. Поне че пак победих. Win.
Райдер. Както знаете, пак победихме. Player 1, choose. Добре, ще така. Хайде да изберем един. Можем да купим, ако искате. Искате и той. Напишете в коментарите. Или... Е такъв е. А, той струва истински пари. Майка му. Чао за сега. Ако видите още едно видео, влезте елате в моя акаунт, вижте всичките и потърсете видеята, където съм правил. Чао за сега.